Промяната при мен дойде от само себе си и почти на шега, и тази шега в последствие промени целият ми живот. Всичко тръгна от наивен облог с 16-годишната ми сестра, за това, че няма да ядем сладко и тесто за един месец. За да се мотивирам да издържа месеца, реших да потърся информация в интернет. Прочетох доста статии и изгледах различни филми. И филмът, който наистина ме мотивира, беше "Гладен за промяна". Там се припознах с главната героиня, която имаше сходни с мен проблеми. Това ме накара да се замисля. От филма разбрах за джусинга, което представлява пиене на прясно изцедени сокове и смутита от плодове и зеленчуци. Стори ми се много интересен, лесен и достъпен начин да сваля излишните килограми и да се почувствам по-добре. Бях много мотивирана и реших да направя един детокс. Той продължи само 7 дни и включваше течна храна, прясно изцедени сокове и смутита от плодове и зеленчуци. Не чувствах никакъв глад, имах страшно много енергия и приемах повече хранителни вещества, от когато и да било през живота ми. Резултатите бяха невероятни. Свалих около 4 кг само за една седмица, през която се чувствах прекрасно. Умората и главоболията изчезнаха, проблемите с стомахът и сънят също. Тогава разбрах, че истинската красота идва отвътре навън и че диетите, лишенията и гладът не са правилният път към добрият външен вид и здравото тяло. И като крайен резултат мога да кажа, че само за 21 дена станах от 65-57 кг, което е 8 кг, свалени по много здравословен начин, без никакви лишения. Чувствах се много щастлива, не само от това, че съм свалила килограми, ами от подобреното ми психическо и физическо състояние. Всичките ми проблеми се решиха, чувствам се пълна с енергия, бодра, жизнена и лека. Сутрин ставам и нямам търпение да си направя най-вкусната закуска на света. Ако искате да се усмихвате на себе си в огледалото, да се чувствате пълни с енергия, да водите хармоничен и здравословен начин на живот, въведете имейла си в полето отстрани, за да получите информация как го направих аз.